Здравейте машини, аз съм Стефан Зомбари и добре дошли в новото видео, хора. Днес съм подготвил нека изненада за вас, малко неочаквано видео, но все пак мисля, че ви хареса. Днес ще ранкуваме 15-те за мен най-интересни трансфери в световния футбол и ще дам своето мнение за тях, така че се надявам да ви хареса видеото, но преди това, хора, искам харесате видеото, абонирайте се за канала ми, много малко сме до 200 абоната, така че много ще се радвам да ме подкрепите и да се абонирате, безплатно е. И пишете коментар по мнението и дали искате да виждате такъв тип контент. Предлагам ви да започваме. Хора, отворил съм вече ранг листа и съм наредил играчи, които за мен ще са най-интересни за говорене, така че предлагам да започваме, но искам да ви обясна първо за ранковете, как ще ги нареждам и какво означават самите те. S-tier са за трансфери, които за мен ще са топ трансфери и ще помогнат много на отборите им за... накратко да преобразят отборите им, що да не е. A-tier отдолу под S е също означава, че е много добър трансфер, но няма да е... как да ви го обясня? Просто ще е много добър трансфер, но няма да има такъв потенциал, световно, world class ниво такова, няма да бъде според мен. B-tier ще е трансфер, който за мен ще става, няма да е нищо особено, хем няма да е добро, хем няма да е лошо, средна работа. И F-tier са трансфери, които за мен и самите футболисти ще флопнат и няма да направят нищо в отборите им. Първият футболист, хора, който искам да започна, се казва Марк Кукурея, хора. Какво да ви каза Марк Кукурея, хора? За мен топ трансфер в Реал Мадрид. От доста дълго време Реал се е нуждал от ляв бек, който да е много прилична, даже световна класа. За мен Марк Кукурея е точно такъв футболист. За мен е зад Нуно Мендеш и той е втория най-добър ляв бек в света. Така че няма да ви лъжа, според мен няма какво да се обърка в този трансфер. Трансфера мисля, че за около 50 милиона, 55 от Челси. Така че аз директно слагам Марко Корея в S-tier, хора. Да. И това е. За мен много ще им подобри защита и евентуално, ако Винисиус Джуниор остане, много добре ще за Винисиус бек като Марко Корея. Следващия трансфер, който искам да говоря с вас, е много изненадващ за мен трансфер, който се появи това лято. Антони Гордън в Барселона за 80 милиона. Вау, просто вау. Футболист, който никога не съм смятал, че може да играе за Барселона. Ето, че вече е подписал и ще играе за Барселона през следващия сезон. Барселона им трябваше ляво крило, със сигурност, но не съм сигурен дали Антони Гордън е човека. Да, вместо Маркъс Рашфорд, Антони Гордън много повече тича, бори се за отбора и пресира. Но Антони Гордън не знам дали е нужното качество, което Барселона търси в атакуващ план и което ще им помогне да реши даден матч в Шампионската лига, да кажем, когато Барселона от толкова дълго време чака и търси тази Шампионска лига. За мен поне като Антони Гордън няма да им помогне нещо особено да спечелят, така думата Шампионска лига. Поне аз така си мисля. Сега 100% Ханзи Флик е топ теньор и знае какво прави и сигурно си има замисъл зад този трансфер, но пак нещо, хора, не могат да го видят това нещо. И често казано се чуда между A или B тиера. По-скоро няма да ви лъжа, хора, аз директно даже няма съм такова, ще съм малко категоричен, само го B-tier. За такива пари 80 милиона Антони Гордън трябва да дойде в Барселона да вкара, да кажем, някакви 15 гола в Ла Лига, което наистина не го виждам как ще стане това, макар че Ла Лига си е много по-лесна лига за мен от Висшата лига, но все пак наистина не го виждам и нека да видим. Ще ми е интересно да го гледам Антони Гордън, особено в Шампионската лига, как ще помогне този отбор на Барселона. Предлагам ви да преминем към едни от млади таланти и доста трансфери говоря, които ще са ми много интересни да наблюдавам. Йохан Манзамби от Фрайбург в Астън Вила за 60-70 милиона. Една от изграващите звезди на това световно първенство и
заслужено според мен се получи трансфер, направи феноменално световно първенство с Швейцария. Няма да ви лъжа, преди това в Бундеслигата нямах и не съм имал толкова наблюдение към този играч, но аз бях изключително впечатлен от световно първенство на Йохан Манзамби. Швейцария, които отпаднаха на четвъртфинала от Аржентина, той Манзамби не игра тогава. И вау! Наистина, за мен това е доста добър трансфер за Астън Вила. Да, парите му са малко доста, няма да ви лъжа, но все пак и направи добро световно първенство момчето и е нормално цената да му се повиши изключително много. Така че директно слагам за мен Йохан Манзамби в Tier A и това за мен отново ще се повторя, много добър трансфер за Астън Вила. Преминаваме към звездното попълнение на Ливърпул, мога да кажа, ако мога да го нареча така естествено. Жереми Жаке в Ливърпул, хора. Централен защитник, който Ливърпул го взеха от зимата, само да кажа, но ще го броя за летен трансфер, тъй като се пресенявам в отбора в момента. За неговата подписка се бореха и Челси, между другото, но Ливърпул си го отмъкнаха от Челси. Няма да ви лъжа, и Челси много силно го искаше, така че няма да се прави, че Челси просто са отказали от надпреварата за него. Челси много сериозно го искаше този футболист, но явно Ливърпул са му предложили по-добрия проект за него и той се съгласил. И естествено Ливърпул са искали да платят доста солидната сума, мисля, че беше пак 70 милиона за Жереми Жаке, което си е доста солидна сума, наистина за много млад централен защитник, който мисля, че има под 50 мача в професионалната си кариера за Рен, говоря. И ми е интересно много как от Френската лига ще му адаптацията към Висшата лига, защото доста футболисти се провалят. И ще го наблюдаваме физически как ще се справи. Това е най-интересното. Няма да ви лъжа, нямам наблюдение толкова върху този футболист, но ще го карам на потенциал по-скоро и според мен Жереми Жаке ще е топ трансфер за Ливърпул. Талантливо момче, има физика, той е много млад и може да се види каква физика има, просто съм впечатлен наистина и Ливърпул няма да сбъркат за мен с този трансфер. Единственото притеснение е, че има проблем с контузии. Дали сега са контузии момчето, идва от контузия, даже мисля, че даже още е контузен, да си мисля. Проблема е контузите, ще видим дали ще продължат кариерата му и контузите за мен са единствената причина, ако този трансфер се провали. И мисля да преминаваме към най-скъпият трансфер, хора, в историята на серия А. Това е Гонсало Рамос от ПСЖ в Милан за 70-75 милиона, хора. Вау! Няма да ви лъжа, аз да започна тия листа, забравих да ви кажа, че във всеки един тир ми се иска да нареда поне един играч да има. И мисля тук да фърля първия... Първия, хора, F тир. Не казвам, че Гонсало Рамос е лош футболист. За мен в отбори, които се нуждаят от централен нападател, естествено не топ отбор, да спомена само. Може да помогне Гонсало Рамос, особено в ПСЖ, в някои матчи, които им трябваше типичен таран и им е помагал на ПСЖ. Но за тази сума пари Гонсало Рамос трябва да дойде в серия А и да вкара минимум 20 гола. Минимум, говоря минимум 20 гола. Значи 20-25 гола минимум, а това нещо не виждам как ще стане. Интересно ми е с новия треньор Рубен Аморим, какво ще направят Милан. Все пак са народници с Гонсало Рамос, двамата португалци. Трансфер ще се на Рубен Аморим със сигурност, така че ми е интересно как Гонсало Рамос ще помогне на Милан и дали изобщо ще им помогне, защото аз не виждам и не очаквам, често казано, той човек с нещо да избухне, но може да му провергае и да не съм прав. Ще наблюдавам и ще видим естествено. След това, мисля да премина и следващия трансфер, който да коментираме, хора, е Сандро Тонали в Тотнъм за 100 милиона паунда от Нюкасъл. Тотнъм си взеха звезден халф и директно няма да ви бава, това за мен ще е трансфер за Тотнъм. Това е топ футболист, един от най-добрите халфи в Висшата лига през последните години и
Тотнъм за мен няма къде да сбъркат с този трансфер, поне аз така си мисля. Здрав физически, влиза добре в един отборства, креативен е, може да вкарва голове и Тотнъм точно това им трябва в халвата линия. Значи е доста пари, но такъв е марката в момента и няма какво да се направи. Допълнение за Тотнъм и много ще им помогне. Но не мога да го кажа със сигурност за следващото попълнение на Тотнъм, което ще коментираме. Матеус Фернандес от Уест Хем. Изпаднали е Уест Хем за, забележете, 85 милиона. От изпаднал отбор взимаш футболист за 85 милиона. Надпреварата беше Ман Юнайтед за него, но със сигурност Ман Юнайтед нямаше как да плати толкова пари за такъв футболист, който е изпаднал. И само да добавя, Матеус Фернандес е футболист, който е изпаднал два поредни пъти през сезон 24-25 изпадна с Саутхемптън, 25-26 изпадна с Уест Хем. Това е човек, който два поредни пъти е изпадал от Висшата лига и бива взет за 85 милиона. Сега, си е добър футболист, си е добър. Но за мен струва ли си 85 милиона? Със сигурност не, хора, няма да ви лъжа. Може да ме опровергае, но в момента няма как да си мисля обратното и няма да е трансфер за мен, няма да е, няма да го сложа но по-скоро ще го сложа би трансфер като Антони Гордън. Не виждам той с какво може да помогне толкова Тотнъм. И нека да видим, наистина ще ми е много интересно Тотнъм в този сезон с Роберто Дезерби като треньор, тъй като се взеха и други трансфери, но изкарал съм 15 трансфера на най-интересните. Това за мен за Тотнъм са най-интересните трансфери. Значи ще видим и ще наблюдаваме, хора. Нека да продължаваме с моят любим отбор Челси. Говорих в предишното видео за Челси. За трансферите, за новините около клуба и какво очаквам от този сезон. Ако не сте го гледали, ще оставя линк в описанието да го изгледате. Максенс Лакроа, хора, от Кристал Палас за 52 милиона. Знам, че съм от Челси и може малко да съм баяс над нещата и да съм пристрастен, да го кажа на български, да не се правя на много полиглот. Но Максенс Лакроа просто плачевно на Челси им трябваше централен защитник и много искахме централен защитник. Най-после се здобихме с опитност в Висшата лига и с лидерство в Висшата лига, което според мен ще доведе със себе си Максенс Лакроа и директно го слагам за мен в A-tier, много ще помогне за мен за Челси в защита, много добра цена е, френски национален на 26 години, има опит в Висшата лига, топ цена да се повторя и няма да сбъркаме с този трансфер, хора. Много се надявам, казал съм си го, според мен няма как да сбъркаме с този трансфер. Хора, след това следва Исмаел Сайбари от тази звезда на световното първенство. Исмаел Сайбари в Байер Мюнхен за 55 милиона. Това за мен си е топ трансфер. Исмаел Сайбари и няма да ви лъжа. Няма да го сложа A-tier, но по-скоро ще го сложа A, тъй като не виждам как ще почне като титуляр за Байер Мюнхен, но това е футболист, който може да играе навсякъде в атакуващата линия. Нямах наблюдение преди това, тъй като той играеше в нидерландското първенство, но на световното първенство ми направи изключително впечатление. За мен е много добър футболист и Байер Мюнхен се здобиват с топ попълнение, което пак да повторя може да играе навсякъде атакуващата част на терена, така че за мен топ попълнение за Байерн. Следва Юри Тилеманс в Манчестър Юнайтед от клубна клауза, мисля, че го взеха за 35-40 милиона. Изключителен трансфер за мен за Ман Юнайтед. Този човек, малко се свалих тук да е изключителен, ама футболист, който ще им помогне много за мен, опитен, особено в Висшата лига, капитан на белгийския национален отбор, капитан за Астън Вила и директно си го слагаме A-tier, да. Много ще помогне за мен халвата линия. Естествено, че Ман Юнайтед им трябва според мен още един халф, тъй като взеха и Андрей Сантос, който в момента го няма в тия листа. Но за мен Ман Юнайтед им трябва още един топ халф, за да могат да си довършат ребилда и постройката на тяхната халва линия. И хора, нека да продължим с трансферната бомба в лято. Морган Роджерс в Челси за 117 милиона паунда. Вау! Отново да се повторя и да се потретя, тъй като направих отново да повторя видео за Челси. Там говорих за Морган Роджерс.
И тъй като го слагаме и хора. Знам, че парите са изключително много, но да се повторя. Маркета е скандален в момента, взимат се футболисти, които преди са стрували 20 милиона макс, се продават за 50-60 милиона, така че е нормална цена. Английски национал на 23 години, 24, пак английски национал, играл в Шампионската лига за Астън Вила, така че няма какво да си говорим, цената си е цена, каквото такова и много се надявам Морган Роджърс да сработи, според мен ще сработи, тъй като Шаби Алонсо ще му намери според мен място в състава, където ще му пасне перфектно и с Кол Палмър имат добра връзка и те могат да спретнат така най-доброто, едно от най-добрите дуота в атака в Висшата лига и се моля този трансфер да проработи. Следващия трансфер, казвам Елиот Андерсън в Манчестър Сити за много скандална сума, 110-115 милиона отново. И тук някои хора могат да не са съгласни с мен, но директно аз си го слагам между другото в B-tier. Слагам го в B-tier, тъй като много пари с хора. Това вече наистина ми е прекалено много пари. За Морган Роджърс някакси мога да го разбера, казвам някакси, тъй като има 2-3 сезона в Висшата лига. Елиот Андерсън е първи добър сезон във Висшата лига за Нотингъм Форест. Да, стана национал на Англия. Не направи лошо световно първенство, макар че според мен не беше нищо особено световното първенство на Елиот Андерсън. И се взима за някаква луда сума в Манчестър Сити. Аз лично и този трансфер може между другото най-много да се насера на него, но аз смятам, че Елиот Андерсън не може да преобрази чак толкова Ман Сити. И според мен, особено, не съм го споменал този трансфер, тъй като още не е гарантирано, но според мен ще стане. Родри, ако отиде в Манчестър Сити, не виждам как Елиот Андерсън сам може да кери една халва линия на Ман Сити. Интересно ми е да видя, но често казвам не мога да го видя, не ми се вярва. Има много голяма вероятност да не съм прав, но времето ще покаже. Мисля да преминаваме към следващия трансфер, който е Карим Адейеми от Борусия Дортмунд в Барселона за 20-25 милиона. Хора, директно ви казвам, това за мен за тази сума пари си е трансфер за Барселона. И наистина съм фен на това попълнение. Фен съм, тъй като Карим Адейеми ще е добра от супекта за Барселона, може да играе няколко позиции в атака, както са и Бари. Цената му е доста добра за в момента маркета, така че давам наистина много добра оценка за това попълнение на Барселона и според мен справиха много добре и ще им свърши доста добра работа през този сезон, лично мое мнение е. И остава още двама футболиста, два свободни трансфера на Реал Мадрид. Започваме с Ибрахима Конате, хора. И наистина искате да ви кажа мнението ми за Ибрахима Конате. Много се чудех между другото дали го сложа F-tier, тъй като Ибрахима Конате през миналия сезон в Ливърпул не се направи най-лоши сезон в кредити със сигурност. Ужасен беше, отвратителен даже. И на световното първенство не играеше за Франция. Бяха избирани пред него хора като Максим Лакроа да играят. Казвам, че Максим Лакроа е лош, просто Ибрахима Конате от доста време си има репутация на топ защитник. Само това, заради това го казвам. Просто често казвам, не виждам с какво ще помогне на Реал Мадрид Ибрахима Конате, дали защо ще играе между другото. Тъй като има Дин Хойсен, Едер Милитао, Антонио Рудигер, сега. Дали, само да кажа, Милитао си е стъкло, Рудигер си е на години. Дали, предполагам, че му играят Дин Хойсен и Ибрахима Конате, но това за мен не е толкова добра защита на Реал Мадрид. И не знам, не съм фен на трансфера просто, хора. Но, от друга страна, според мен ще изненадам много хора и ще сложа за мен доста изненадващо за много хора два S-tier на Реал Мадрид. Да, може да е на възраст, но слагам за мен най-интересно си спомня, че Бернардо Силва за мен в Реал Мадрид ще е изключителен трансфер, да кажем за 2-3 сезона. Сега, че направи слабо световно първенство, си направи. То целият отбор на Португалия си направи слабо световно първенство, няма какво да се лъжим. Но за Реал Мадрид това, което им трябва, такъв отборен футболист, който е опитен, ще събира играчите в съблекалнята, лидер
За мен това не са уникален трансфер за Реал Мадрид за 2-3 сезона, да подчерта отново, и ще свърши уникална работа в Реал. И точно на Жозе Мауриньо такива футболисти му трябва, за да се получи в Реал Мадрид. И като цяло това е, хора. Това ме тир листа. Отново ви призвавам, пишете коментарите с кое сте съгласни, с кое не сте съгласни, ще ми е интересно да прочита. Хора, това ще е от днешното видео. Харесайте го. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала. Много сме близо, хора, до 200 абоната, така че съм ви благодарен за подкрепата и се абонирайте, напълно безплатно е. Пишете в коментарите отново дали искате да изобщо да виждате такъв тип контент в канала и ме последвайте в TikTok, хора, много да ви призова, тъй като съм започнал да качвам и там съдържание. Съм ви много благодарен и след видеа за Ботев, Висшата лига скоро идва и ще кача и искам да очаквате прогнози за Висшата лига. Много интересно видео, много интересни видеа, като цяло очаквайте. И следващото видео какво, хора? Очакваме за Ботев. Няма да мога да отида на матча, но по причини, които ще видите в следващото видео, но все пак ще ви чакам и ще снимам видео за вас, не се притеснявайте. Хора, пазете се и ще се видим следващия път. Чао, чао!